Добър ден на уважаемите зрители на този канал. Правя едно, надявам се, кратко клипче, в което да покажа едно мое съботно-неделно мероприятие. Тъй като от доста време не се бях занимавал с електронна техника и започнах да се занимавам скоро като хоби, пак, аз изправях пред затруднението да си намеря качествен флюс по магазините, нещо по-различно от ето това. Кулофон. Стандартен боров кулофон, който върши страхотна работа в 90% от случаите, но ние искаме да сме по-модерни и да вземем нещо типа китайските флюсове по Алиекспрес. Поръчах такива флюсове, но се оказа, че идват от далечна братски Китай и ще се забавят един месец, при което аз реших да си припомня, тъй като се добре справях с приготвянето на флюсове. Проучвайки с интернета, бях срещнал много трудности, вследствие на това, че доста от българите, в което може би аз ще се държа така, те скриваха част от информацията, като когато казваха тайни съставки, точни съставки, те обикновено бяха доста сериозни химически реактиви, които са трудно намираеми, скъпи и дори да се намерят се дават на фирми, а не на частни лица. След което по-популярни и по-точни на практика върши 99% също като китайските флюсове, аз намерих рецепти. Но там пак според мен липсваха някои съставки, никога дадения блогър не даваше точно съотношение какво точно количество от дадено вещество смесва към другото. Така, и аз реших да експериментира с две събрани от мене рецепти. И както виждате, първо започних стъпка 1 с флюса R1, липсва R2, 3, 4, 2 и този безименен, който е равно флюса 5. Ще се почудите, но веднага може би ще се сетите какво е това R1, R2, R3, 4, така. Липсва R2, да, липсва R4, 4, 1, може би, да, липсва. Ще кажа така, това R са рецептите, които изпълнявах, които си бях записал. Първо направих рецепта 1, която очудващо се получи доста добре, след като оставях да застине, но нещо и липсваше, нещо в технология, така нататък, но тъй като това беше само началото, го оставих настрани. Продължих с рецепта 2, която няма тук в момента, може би тук виждате R2, преработен. И той беше доста по-зле, имаше сода в него, което нещо не се получи като консистенция, но както казах, окей, продължавам нататък, направих R3, R4, R4 беше реално с ето такъв доста силно наситен зелен цвят, още по-наситен, и аз реших да го елиминирам, тъй като не ми харесва до голямата наситеност на цветовете. Реално аз исках точно този зелен цвят, придобиваше както на някои китайски флюсове зеления цвят, но то по-електрикове, по-светлия цвят. Така. Разликата между 3 и 4. Практически 90% от химическия състав на стандартните вещества е един и същ на R3, R4, 1, така наречени R4, 2. Като стъпвайки на R3, който се получи доста добре, очаквано, тъй като тази забазих рецепта, стъпвайки на него, аз направих 4 с зеления цвят, не ми харесва цвета и реших да го направя без цвят, но промениха част от... добавих някои съставки в по-голямо количество, които, както ще кажа, са тип тайна,
тъй като това е на база на експеримент. И разликата се получи този по-интересен и практически доста съвпада с китайските флюсове, като консистенция, като всичко, нали, флюс. Така, след като видях, че с 4.2 се получи точно това, което очаквах, натрупвайки градивния опит 3, 4, 4.2, аз се върнах и много дейно и добре, допълвайки, преработвайки R1, който ми харесваше, го преработих на база на някои неща и се получи R1, този, който го виждате в момента, той е R1 преработения. И използвайки R4.1, аз го използвах по-скоро като осветител и да преработих R2, който да, нали, да има ето такъв цвят. Виждате, точно такъв исках да е електриково-зелен цвят. Ето и как изглежда той отвътре. Като флюс. Това е R3.2, R2+, преработения, който доста добре изглежда и се справя точно както искам. И преработих количеството, тъй като ми харесваше на R2 плюса. Той е подготвен за изхвърляне, за раздаване. На база на това и остатъците, които имах, аз напразих този флюс, който има ето този вече точно такъв цвят, който искам, с други съставки, просто без вече да следя на база опита, този флюс е R5, който е хибрид между всичките и ще го използвам като общ флюс за разпояване и така нататък, за забава. Ето го и R1, да видите каква консистенция има. R1, много хубав, приятен восъково-меден жълт цвят. Нали? Ето го R1. Така. Това просто като казваме хронология, сега малко с конкретика да поговорим. Над всички тези флюсове R1, 2, 3, 2 преработен, 4, 4.2 бе направен тест с запояване и затова, нали, аз отказах от R2, от R4 и се стъпих на реално този, както казах, е просто не знам още, но може би този ще е 4, версията 4.2+, този, но на тези три като основни флюсове, които мисля дори да ги произвеждам. Като се кажа, че тествайки всичките на запояване на медна платка, която е оксидирана, на медна платка почистена, на медни кабели, на алуминиеви кабели за запояване и най-важното на никелово валамарина, всички те се справят на ниво справят, някои по-добре, някои по-зле, имат различна разтекливост и за това нещо аз мисля да стъпя върху тези и да продължа да експериментирам върху тези три рецепти. Като очудващо, аз го отнасях като по-обикновен флюс, R1 се справи дори в някои отношения по-добре от флюса 4.2. Затова и не се отказвам, го преработих и се справи още по-добре и затова R1 и R4 са двата топа, които се чуда и се спори. Върху тях кое да продължа да разработвам. Така, ще поговорим малко за R3 и 4. R3 и 4 ви казвам основните три съставки са колофон, рециново масло и вазелин. Като ще ви го кажа така, че количеството на двете мазнини, да го кажем, рециново масло и колофон са в съотношение от 1:1 до 1:5, което трябва да видите вие, кое ще ви устрои съответно. Като
основните разлики между тия двата, основните разлики, в които стъпих, между 3 и 4 базовия, е, че R3 е направен с течно рициново масло, а R4 е направен с хидрогизирано в твърд вариант PEC 40, така наречения рициново масло. Съответно имат доста голяма разлика в поведението си. Също така, друга тайна, която ще споделя, оттам натам, затова казвам, че не е нужно да споделям допълнителните обогатители. Важното е така наречения активатор, който използвам, за да съм. Те са и двата, всичките флюсове са активни флюсове с ниска активност, но активни флюсове, не неактивни флюсове, затова е хубаво да се измиват. Съм добавил бензоена киселина, като тук количеството е под 2%, а тук е 2-2,5%. Една идея е по-активен и са прибавени други вещества, които го правят добре обмазваш и така нататък. Това е разликата, затова казвам, че тези двата ще бъдат равноправно, защото трябва да имаме заместителя R3, когато нямаме под ръка PEC 40, тъй като PEC 40 не се продава по аптеките и се по-трудно намира. Така, R1, което ще кажа, е коренно различен флюс, който ще ви го споделя, тъй като казвам, че той е доста добър. R1 е пак масовен разтвор на колофона, като ще кажем, че количеството е, да кажем, 20 грама, ако използвате колофон. Ако използвате 20 грама колофон, използвате около 20 грама вазелин и около 15 грама луинова киселина. Ще попитате какво е това нещо и ти ще почне да говориш за луинови киселини, за такива разни неща химически. Не. Нищо особено не е луиновата киселина. Когато нямате концентрат луинова киселина, тя спокойно се заменя с истински зехтин. Истински зехтин съдържа от 50 до 80% в себе си олеинова киселина и именно това е зехтин. Когато направите тези три съставки, това е този флюс. Както казах, не е на 100% този, но 90% същия и е неактивен флюс. Напълно може да го използвате за проене на чипове и т.н. без отмиване. Аз добавих 2% някъде бензоена киселина, за да си осигуря активността му, леката му активност, която исках да имат всичките флюсове. Ще направя за бъдеще и неактивна версия на този флюс и на този флюс, съответно. Но лично аз предпочитам активна съставка. Друго нещо, което бих ви казал като тънкост, като това нещо, това, което аз замислях, е да не са с бензоена, да са с адипинова киселина. Тя е още по-трудно намираема, още по-скъпа, 3 пъти, 4 пъти по-скъпа, но по принцип адипиновата киселина е една идея по-слаба, но хем ще да е активен флюса, хем нямаше да има нужда от отмиване, но до 2% не говориме, 2-2,5% обогатяване. Бензоената също по принцип го дава, че зависи от чиповете, може да не я отмивате, тъй като тя сублимира при топлинна обработка. И така, това е от мен една съботно-неделна занимание, за да ви кажа, че може да си сгубите ето тези два флюса. Зехтин, вазелин, колофон, рициново масло, вазелин, колофон и бензоена киселина. Ето, това е от мен. Всичко и така.